вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Редакторно вестник конкурент и ви казвам, че тази награда тежи много. Ама наистина много. Искам да благодаря на издателя и управител Димитър Николов, че ми даде шанс да работим и да правим истинска журналистика. Преди всичко обаче искам да благодаря на целия екип на конкурент, който това е неговата награда. Естествено и на автора Валери, който е Диаман Камък. Благодаря на Българска асоциация регионални медии, на управителния съвет, благодаря на журито за оценката. Няма да казвам дали е справедлива, то е ясно. Благодаря ви и ви желая тяхна вечер. Вестник конкурент. Пулсът на Северозапада.